Ателие по рисуване, съпроводено от лекция по история, се състоя днес във Враца. Инициативата бе организирана от Регионален исторически музей Враца и Младежки дом. Децата, които взеха участие, се запознаха с праисторическото изкуство от преди десетки хиляди години. Влязоха и в ролята на пещерни хора, като сътвориха рисунки на животни и символи. Тези рисунки са на възраст около 8-4 хиляди години и са над 700 изображения. Още когато започнахме с Роси, нашата идея също е ние да ценим нашето културно-историческо наследство. Мистиката, в която са обгърнати историческите находки, прави темата още по-интригуваща не само за малките откриватели. Като интересното е, че първоначално всички са смятали, че тези рисунки са фалшифицирани, че са рисувани в новото време и че съвсем не датират от такива древни времена. Един от участниците смело започна да рисува с въглен в ръка. В момента рисувам ето тази там първата картина от ляво. Тоест един огромен бизон си избрала да нарисуваш. Да. Полезна ли ти беше историческата информация? Много даже. И ти беше интересно да чуеш за живота на преисторическия човек? Много интересно ми беше. Досегът на децата до праисторическото културно наследство открива за тях света на познанието и развива усет към загадъчното и красивото. Като Гери, която срещнахме там, едно от многото талантливи и усмихнати деца. Като влизате в ролята на праисторическия човек, лесно ли е било да се рисуват тези животни? Не е било лесно. Не е толкова проста задача. Да. А какви цветове ще си подбереш сега за твоят бик, който рисуваш? Ще подбера червен, кафяв, ще сложа и малко бяло. Дори най-малките посетители на днешното ателие останаха доволни от рисуването си и тръгнаха с един колоритен жираф, вдъхновен от скалните изображения в пещерите. На колко годинки сте? 5,5. Много добре се справиш с рисуването. Разкажи ни какво избра да нарисуваш. Жираф. Ще дойдеш ли пак на рисуване? Да.